Детето бърка С и Ш, Т и К, Л и Р. Да. Много са смешни много тези са работи. смешни, те са много сладки до една възраст. Да, до една възраст са много хубаво така да си бъдат. Да, и съм си ги записвала и на двете ми деца по тефтери, защото такива разкошни бисери са измислили във времето с бъркане на буквички и разместване. Много е сладко, до към 3 годишна възраст е много сладко. Айде да кажем, една част от звуковете тогава вече са си изградени тези лесните П, Б, М, Н. Това са лесни за произнасяне звукове. Но тези С, Ш, К е много често промяна. Котето е тоте, каката е тата. Те са трудни за произнасяне, защото и самия звук К, той няма никаква артикулацията му тук на гърлото, нищо не се вижда. Детето по никакъв начин не може някакси да си подскаже как точно да помогне. Ти не можеш да му го покажеш. Моя съвет тук е, това са класически за мен и те не са притеснителни, случват се често. Много често с колегите ми се шегуваме, че това е козметична работа, защото тя на фона на цялата гама от трудности и затруднения в днешно време, наистина едно С и Ш е абсолютно сресване на косата. Но така около 4 годишна възраст, ако ги има тези... Ако детето е по-активно, по-любопитно, родителят много е отдал от времето си, пак тук се гледа според дете, би могла работата да започне и след 3 години и половина. Но понеже работата по звукове е малко по-скучна, детето се изисква да стои пред едно огледало, да повтори след теб многократно. Изисква така умения, нали, търпение, което е много трудно да се случи на тази възраст. Това най-често казваме след 4 годишна възраст. Добре. Тогава задължително, за да може преди първи клас всички звукове да са напълно изчистени и да си отиде тогава едно щастливо, правилно говорещо дете и да не дава никакви поводи за подигравки. Ама това е с С и Ш, Т и К. Л и Р са малко по-различни. Да, тях можем да ги изчакаме до 5 и половина, ако ги няма. Но така или иначе, ако детето не е казвало С, Ш, К и така нататък и е тръгнало на логопед, то вече има изградени тези навици да стои пред огледало, да си прави артикулационните упражнения, да прави артикулационна гимнастика, да повтаря вкъщи. Всички са въвлечени в този процес. Тогава, ако детето е на 5, може да си се работи за Л и Р. Няма да чакаме специално да стане на 5 и половина, точно за да се започне. Тоест пак тук си се водим по детето, семейството и така.